Яху! Оста! Здравейте на всички! Здравейте, здравейте! Както видите... И сега още едно нещо, което си го взех. И цето ми помогна да го взема. Пък аз му помогна и да си вземе Galaxy скина. О, фак! На колко го оставих поне? На колко то оставих, бе? И съм го пипнал. На другото, знаете ли, че дрифта, тези светкавици от дрифта са от купчето, което го е ударил. И, дами и господа, един ден до сезон 6. Един ден. Нека поне да няма как да стигнем до това, което искам. Вижте, че е яко. Вижте колко е яко. Чуйте звука. Бати яки звук. И знаете ли, че този пуснал купчето и той не е от земята. Нямам падане. Обаче... Даш ми ключица, бе. Си си играл. Да видим в кое може да разцъкаме. Invite. Дрифта е... Як. Обаче обещавам ви, че сезон 6 ще го имаме. Направим ли 100 абоната, от сега ви казвам. Ох, мисля се, че джемпът. За първи почах да видя джемпът в Литуи. Ако така започвам всяка игра, аре гъгъ. Така, къде има най-много тъпанарища? Падам в моята любима планина. Хора, честно ви казвам, мисля, че вече задобрявам страшно. Макар да не ви се вярва и макар в момента или все пак. Не ме гледат особено много хора. На един мой клип Хъгмайс имах 100 гледания. Може би това е заради хората, които са ме хейтили. Може би това е причината. Къде си, бе, смрад? Щастник.
prostě mi dojde. Skáče direktně. Mám pak po videách svoga podskáče. Já smogu ty. Já smogu ty skáčku. Já vám se, jo. Само моята любима планина. Офс. Ти кад стане святей страх. Няком... Ой! Сега ще имам 200 гига. Найс. Не знам за какво, за какво са ми. О. Ще пукнеш като куче майка. Ще спиш. Аз точно така ще да приспа. Така, да видим какво имаме тук. Два патлака. Бива. Сега искам да пробвам нещо. А, шут. Мисля да приключвам хорандиански път да ви хареса. Аз съм Джекс. Чао!